Паметник Отец Матей Преображенски. Тук са високоговорителите, откъдето се чува историята на Отец Матей Преображенски. Тук, дами и господа, самокостите на Отец Матей Преображенски. Тук е танкът на свободата. И както може да видите, тук влизаш и повече не излизаш. Има си тук ябълчици, черешки си има. Теч, гладен няма да останеш. Самият паметник, ето го. Има си орехчета, тук още един високоговорител, но в момента виждаме, че просто кмета има много работа и не може да смогне на всичко това. Да е жив и здрав кмета. Много добре се грижи за селото. Много. Аз го познавам от много години кмета. Приказвали сме един-два пъти, но за работа, за такива неща. Но кмета е... този кмет не е кмет. Той е нещо... Той все едно е баща на това село. Много добре се грижи за селото. Хората много са добри. Кметът е много отзивчив, помага за всяко нещо, грижи се за всяко нещо. Ако има някакви проблеми, веднага се свързват с него, веднага ги оправя. Може да има много работа, но се грижи на хората удобството, да им е добре на тях. И затова хората го уважават и затова е от много години кмет. Аз съм от 10 години тук и го помня от 10 години, че е кмет и още преди мене е бил кмет. Не знам колко години е кмет. Да е жив и здрав. Селото се казва село Ново село, община Велико Търново. Селото се намира от Велико Търново на 20 км, на 20-25 км. В селото има паметник, както ви показах преди малко, има паметник Отец Матей Преображенски. На паметникът има пейчици, много е приятно, косено навсякъде, поддържано както трябва, може да го посетите. В селото не знам колко са души, но около 500 сигурно души. През лятото стават и около 1000 души, не се знае, може 800, до 1000 стигат. В селото има 2 магазина, една кръчма, който магазин работи от 7 до 7 вечерта, другия и той от 8 до 7 вечерта, даже по-късно до 8-9. През лятото, през зимните часове работят магазините от 7 до 6:30, не се знае, до 5:30, различно е. Много е хубаво в селото, много приятни хора. Ако искате, може да го посетите. Близко е. На 20 км от Велико Търново. Както казах, община Велико Търново. Така че моля да се абонирате за канала и да не пропускате всяко едно мое видео и да го харесате. Най-важно да го споделите. Чао!